Здравейте, мили есенциалисти! Надявам се сте готови за новия епизод от безплатната поредица Произношение в 3 минути, защото той е готов за вас. А в него ще си поговорим за произношението на още една от най-ключовите думи в английския, номер 9 сред най-използваните, глаголът have. Have, който повечето българи си мислят, че значи просто имам. Така е, have значи имам, точно както в мусаката има картофи. Ако ви поискат рецепта за мусака обаче, едва ли ще кажете просто служи картофи. По същия начин, както в мусаката има и други важни работи, have значи и други много важни неща, което е и причината да е толкова ключова дума в английския. Have значи имам, но означава също съм в перфектните времена, а дори трябва, ако му добавим едно to отзад. Повече по този въпрос ще откриете в поредицата Английска му работа. Имахме специален епизод за различните значения на have. Днес с вас сме се събрали обаче да поговорим за неговото произношение, което също както значенията му не е чак толкова очевидно. На първо място, нарочно често го припомням, българският език е много по-беззвучен и твърд от английския. Ние българите знаем какво означава have, поне в смисъла му на имам, но не го произнасяме have, ами have. Както вместо мъж казваме мъж и както вместо дроб казваме дроб. Смятаме, че и на другите езици е така, всички съгласни са си твърди, няма нужда да ги произнасяш много звучно, но на английски have се пише с V и се произнася с V. Have, а не have. Това не е голям проблем, ще ви разберат и в двата случая, но просто не звучи толкова красиво на английски. По-важното, за което искам да ви поговоря днес, е за английската буква H. За нея ще направим специален урок в поредицата, но съвсем накратко, H на английски и особено когато е в началото на думата, не се произнася отчетливо. Английското Х не е твърдо като нашето. Ние казваме хасково, хвойна, хасфалт. Те обаче не казват hospital, hover и have, казват hospital, hover, have. Затова, мили есенциалисти, have не се произнася have, не се произнася даже have, а се произнася have. I have a dog. Имам куче. We don't have time. Нямаме време. И като продължение на това, че английското Х е по-скоро издишано, не се произнася отчетливо, много често на английски дори ще чуете H в началото на думите да отпада. Не като изписване, но като произнасяне. Понякога е по-лесно да кажем просто I have a dog, I have a dog, I have a dog, без никакво H в началото на have, но това е само за улеснение. Реалното произнасяне на have си е с едно меко издишано Х. Have. Добре, стига толкова съм говорил, време е самите вие да образувате няколко изречения с тази дума. Как ще кажете на английски? Тя има сестра. Тя има сестра. She has a sister. Не she has a sister с твърдо българско Х, а she has a sister с издишано H или дори she has a sister. Буквално she has a sister. Тук в този пример ще забележите, че това, което казахме днес за have, важи разбира се и за другите форми на глагола, и за has, и за had. И последно, как ще кажете на английски аз съм бил там или аз съм била там? Аз съм бил там или аз съм била там. I have been there. I have been there. Нямаше твърдо българско Х, have, и това е защото английското Х е по-меко и издишано. I have been there. I have been there. Или ако сте съвсем неформални и разговорни, I have been there. I have been there. Вижте колко по-лесно е за произнасяне. I have been there. И с това можем да приключим за днес. Ако този безплатен урок ви е харесал, почакайте да видите модул 4 в курса по есенциален английски, където ще откриете стотици такива. Новите групи в курса започват в средата на януари, май и септември, а към момента на заснемане на това видео, следващият пролетен сезон 21 на курса започва още на 11 май 2026. Нямам търпение и вие да се включите в него. Това за повечето участници е една от най-добрите инвестиции, които са правили за себе си. А за да научите всичко за курса, неговото съдържание, формат, цената му и така нататък, отидете на линка, който ще видите на екрана или в описанието на това видео. В случай, че имате въпроси по курса или английското произношение, пишете ми на този имейл. Аз съм Джей, това беше епизод 13 от безплатната поредица Произношение в 3 минути, а ние ще се видим в следващия.